Написал съм си, как се казвам, така и започвам. Казвам се Ивайло Вълчев и съм дресьор. Дресьор. Не на животни, нещо като зверо-укротител, не на животни, а на долички. Силата на словото. Клише. Всички сте го чували. Много лошо клише, което ни кара да си представяме думите и словото като някакъв инструмент, като някакво оръжие, с което можем да разбием нещо, да прокараме някаква мисъл, някаква идея или да принудим някого да свърши нещо, което ние искаме или да го принудим точно в обратното, да не прави нищо. Обаче, за мен не е така. За мен е, за добро или за лошо, думите не са нито някакъв чук, с който хващаш и махаш, нито някакъв пистолет, който опираш до главата на друг човек. Да, думите имат сила. Но за мен те имат не пасивната сила на нещо, което можеш да хванеш и да хвърлиш, те имат сила като живи същества. Аз така си ги представя. Всяка думичка си има своите зъби, костите си, плътта си, кръвта си, има си своя нрав. И тук идва ролята на дресьора. Трябва да ги хванеш и да се опиташ да ги накарат, да ги накараш да правят това, което искаш ти от тях. Да се опиташ да ги накараш да означават това, което ти искаш да означават, а не това, което някой друг е вложил в тях, или това, което самите те си мислят, че означават. Трябва да ги накараш да се подредят в редичка, някакви думи са едно животински видове напълно несъвместими. Трябва да ги познаваш, да ги обичаш, така както един дресьор може да накара лъва да си отвори устата, той да си сложи главата вътре, да извади, да излезе невредим или да накара слон да ходи на два крака. Това трябва да се опитва да прави всеки пишещ човек. Естествено, за това нещо трябва да знаеш къде се крият думите, коя с какво може да я примамиш, коя е мразелива, коя ще дойде, коя няма да дойде никога, с какво трябва да ги прилъжеш и да ги накараш, крайна сметка, да започнат да означават нещо. Всеки човек в тази зала, който поне веднъж е искал да изрази някаква своя мисъл с думи, не от тези, които ти хрумват веднага, познава точно тази сила на думичките според мен, така че колеги дресьори, това беше романтичната част на виждането ми за думите и за писането. Силата на словото. Значи написал съм, да не ставам като телевизионната реклама, написал съм хиляди думи по целия свят. Написал съм може би над 200 песни, сигурно са и повече. Това са много думи. Обаче има няколко случая, които никога няма да забравя. Първият случай беше, когато за първ път чух песен, написана от мен, извън студиото, извън средата, в която тя беше създадена. Чувството беше невероятно, отвратително. Идваше ми да повърна, да умръна място и да избягам. Вървях из квартала, бях се прибрал от София, вървях из нашия квартал, контекст, Бургасно обичам да казвам квартал. И тая песен се носеше буквално от всякъде, някакви отворени прозорци. Няма забравя един москвич спрял отворени врати, хората слушат. И звучи от всякъде. Аз се обръщам, опитам се да мина другаде. Не, явно тъкмо беше станала там. Известна. За крадец не ставаш син. Идваше ми да тичам към тия хора и да им кажа, чакайте, спрете го. Това не е песен, това е част от един спектакъл. Вие не може да я слушате просто така. Вие трябва да я слушате цялото, да знаете кой герой е пее, в кой момент от спектакъла, защо е пее, какво е станало преди това, какво е станало после. Вие не знаете историята, това не може да се слуша просто така. И пък ако толкова ви се слуша, поне пуснете някоя друга да си я харесвам повече. Кауза пердута. Късно. Късно. И тогава си казах, а буквално така си го казах, трябва да внимавам. От тук нататък трябва да внимавам изключително много.
Когато пишеш, когато слагаш дори една дума върху белия лист, който знаеш при това, че ще стигне до хората след това с посредничеството на други хора, дори деца вика, те може да не знаят, че ти си я написал, трябва да носиш отговорност. Не бива да правиш неща, които след това ще погледнеш и кажеш, не, това не искам съм го правил, аз може да ми изтрият името отдолу. Не може да, ако си художник, не може да рисуваш картина, която не би се закачила в хола в къщи и която няма да ти е приятно да гледаш всеки ден. Не може да пишеш за неща, които не познаваш, за чувства, които не си изпитвал, не можеш да си измислиш. Трябва да си честен. Трябва да внимаваш и да знаеш, че това, което напишеш, в момента, в който го напишеш, излита, заминава, ти вече нямаш власт на това нещо. Ти можеш да си накарал животинките да се подредят една от друга. Но в момента, в който им кажеш браво, готови сте, те заминават, не остават при теб. Трябва да си изключително внимателен, защото когато пишеш, вече няма после. Особено когато пишеш нещо, което се споделя с хората, като било то текст на песен, било то реплика в някакъв сценарий. Никой няма да дойде после да те попита, ти какво искаш да кажеш с това нещо. Никой няма да те слуша, ако ти отидеш и кажеш, аз всъщност исках да ви кажа, че вие не сте го разбрали правилно. Няма за кога. Така че в момента, в който напишеш и една дума, трябва да напишеш с чистото си сърце и със съзнанието, че после няма да те е срам. Или после няма да се налага да се обясняваш. Другия случай, който няма да забравя, е когато за първ път даваме един голям стадион, много преди този 70 000 дни, чух как 30 000 души, още с първите акорди, още преди певецът си отвори устата, започнаха да пеят думи, които исках да кажа, които са мои, ама те вече не бяха мои, които аз съм написал. Стоях и не можех да разбера как трябва да се чувствам. Стоях зад кулисите, слушах се аз, между другото винаги стоя зад кулисите, имам някакво такова суеверие, че ако някога стоя и гледам като зрител, всичко се развали. Веднъж го направих и тогава певците на сцената си забравиха текста. И от тогава имам това суеверие, винаги гледам, не съм гледал нито един наш концерт, нито едно наше представление от залата. Но пък познавам гърбовете на всички перфектно. Та тогава стоях зад сцената, слушах това нещо и до мен дойде един колега, писател, истински писател, който пише книги, които хората четат. И той застава до мен и ми каза, гледай се, аз пиша книги и никога няма да видя 30 000 души в един глас да четат моя книга и да я рецитират наизуст. Кво е чувството? И аз казах ми, страх ме. Много е готино, обаче много ме е страх. И той каза, защо пък да те е страх? Ми каза, защото аз не знам какво са намерили в моите думички тия хора. Да, те са ги запомнили, обаче разбрали ли са това, което, нали, вечният въпрос на автора, разбраха ли ме? Разбраха ли това, какво са намерили? Защо са ги приели? Защо им харесват толкова? Защо са ги научили без никой да ги кара? И тогава отново си казах, трябва да внимавам. Трябва много да внимавам, защото тогава разбрах, че когато пишеш, особено когато пишеш нещо, което знаеш, че хората ще слушат, не трябва да пишеш с идеята да покажеш себе си и твоите си чувства. Значи ако пишеш с идеята, вижте ме колко съм щастлив или колко страдам, в голяма грешка си. Хората това не ги интересува. Хората не ги интересува в какво състояние си бил. Тъжен ли си бил? Весел ли си бил? Писал си с молив на хвърчашко лище или на някоя салфетка или с писалка за 1000 лева в тетрадка с кожени подвързийки или пък си писал с перце от счупеното крило на паднал ангел на топено в кръвта от твоето сърце. Никой не се интересува от това нещо. Никой не се интересува. Хората искат да бъдеш честен. Ако погледнем на думичките не като на животния, като на
тухлички, с които можеш да построиш нещо. Хората искат да знаят, че в твоите песни, в твоите думи са намерили нещо, което им казва да, и ти си преживял същото, и аз съм преживял същото. Да, това се случва на хората. Да, ти си искал да кажеш някакви думи на някого, но сега не си ги намирал. Ето, аз ти ги давам, сподели ги. Може да стъпиш на моята тухличка. И човека иска да знае, че твоята тухличка е здрава и като стъпи на нея, няма да се провали, да пропадне. Защото много хора правят такива хубави, красиви конструкции от много хубави шарени камъчета, които обаче не издържат и едно лято. Защото след това идва следващия с по-шарените камъчета. И там идва морската вълна на този сезон, измива пясъчното замъче. Ти трябва да им даваш неща, които да остават. Трябва да пишеш за... Това е моето виждане. За прости неща по прост начин. Да разказваш това, което знаеш, че всеки човек усеща. Това са базови неща. Всеки човек, стар, млад, богат, беден, черен, бял, без значение, всеки човек, когато е студен, изпитва студ. Когато се удари по боли, когато някой си тръгне от него или когато загуби човек, който обича, го боли. И това не зависи от социалния ти статус, от възрастта ти, от нищо. И в такъв момент всеки иска да види, че нещата, които ти разказваш, той да се види в тях като огледава се. И затова, да, римите понякога може да не са перфектни, формата понякога може да е крива, стъпката може да не е като в учебника, но ако това, което си направил, идва от сърце и е честно, тогава знаеш, че то ще бъде прието. И затова казвам, че думите наистина имат сила. Между другото, тази сила я владее всеки от нас. Обаче, не знам защо, ето аз, например, не съм гледал филм с супергерой, в който супергероя сам да се отказва от силата си, а пък ние сякаш го правим така на драго сърце и доброволно. Ако сега ви помоля да си извадите телефоните, да прочетете последните 5-10 съобщения, които сте си разменили с хора, които обичате, с които си говорите често, които означават нещо за вас, колко емотикони, колко емоджита ще има в тези съобщения? А колко от съобщенията ще бъдат просто емоджита? Що се отказвате от тази сила? Ако сега ви помоля да замените всяко жълто човече или пръща с думи, вие си вземате силата обратно и тя идва на ваша страна. Не че аз не използвам емотикони. Обаче аз съм отвратителен човек. Всеки човек, който си е разменил повече от 5 съобщения с мене, е попадал в ужасното състояние да трябва да ми обяснява. Защо ми изпращаш точно това човече? Какво означава то? Какво искаш да ми кажеш? Ми то се смее. Ама ти смееш ли се? Кажи ми какво трябва. Напиши ми го с думи. Смешно ми е, весело ми е. Смееш ли ми се? Ако се опитате да заместите, дори само да си го помислите. Едно сръчице. Какво ще кажеш? Радвам ти се, обичам те, хубаво ми е, приятно ми е. Когато си пиша с някого, аз искам да видя думи. Ако пак си говорим за думичките като тухлички, след като аз си комуникирам с теб, аз искам ти да ми дадеш камъче, на което аз да стъпя, да знам, че то е твърдо, да мога да пресека някакво опасно място там, река, каквото си представите, и да стигна от теб. Думите, които ти ще ми дадеш, имат силата да тежат. Те са камъчета, на които аз ще отдегна и себе си, и разсъжденията си, ще разбера какво е при тебе. Когато ти ми пратиш емоджи, ти не ми даваш камък, на който да стъпя. Ти ми хвърляш един цял спасителен пояс, който да, може и да свърши работа, стигна от теб, но може да ме отнесе някъде на друга ден и да отида на друго място. Или да стигна не там, където ти искаш да стигна. Така че, това е друга страна от силата на словото. Сега да не звучи като някакъв ретрограден анти-емоджист, но направете си труда
когато излезете от тук, в следващото съобщение просто да спрете тази реакция, която ви кара да натиснете жълтото човеченце и да напишете думичка. И тогава ще видите какво е да си и дресьор на думички, и строител на мостчета. Между другото, не случайно държа тия листи, мислейки се за това колко силни могат да бъдат думите и покрай това с емоджитата, си казах, че думите наистина имат една сила, която обаче хората сякаш не винаги могат да понесат, са готови. И, както вече казахме, доброволно сами са готови да губят тази сила. И това, което ми хрумна, може би трябва да се поробя по-дълбоко в закона, но хрумна ми друго. Викам си, не е ли време да започнем на всякъде, където има думи, които изразяват емоции, да почнем да слагаме листовки, като на лекарствата. Така че един човек, ако не е подготвен, ако е забравил това колко са силни думите, да не вземе да се потресе, попадайки на някакъв текст. Откъде ми тръгна всичко? Тръгна от това, че първо една приятелка каза, чете ми се книга, от която ми се реве. Аз казах ми, нали, аз скоро не съм ревал на книга, тъй не знам, тъй може сигурно те разреве и телефонния указател, ако видиш името на гаджето стане. Едно време, всичко може да се случи. Друга жена каза, тази книга ме натъжава, но книгата не ме беше натъжила. И тогава си казах, ето, трябва просто, необходимо е. Спазих закона, има форма. Листовка. И опитах се да направя една. Сега ще тествам пред вас, вие сте за първ път подложени на това нещо. Поне сме в Бургас. Име на лекарствения продукт. Задължителна графа по закона. Господи, колко си хубава. Производител Христо Фотев. Качествен и количествен състав. Обращения, повторения, наречия, прилагателни, малко количество глаголи. Лекарствена форма. Произведението се поднася под формата на стихотворение. Клинични данни. Този лекарствен продукт е предназначен за подрастващи и възрастни. При лица не достигнали определената възраст, ефекта на продукта може да не се прояви. Терапевтични показания. Да се употребява при възникване на желание за споделяне на чувства, на спомени или възникване на желание да се обърнете към определено лице с чужди думи поради липса на ваши. Господи, колко си. Дозировка и начин на приложение. Няма ограничение в дозировката. Начин на приложение, четене на ум или на глас. При споделяне в социални мрежи, ефектът на продукта не се проявява в пълна степен. Противопоказание, много важно. Свърхчувствителност към чисти емоции. Взаимодействие с други лекарствени продукти. Ако при подобни състояния и симптоми друг път се ви успокоява да се ряди, възможно е този продукт да не ви подейства. При взаимодействие с алкохол в определена среда и компания може да доведе до проява на свърхемоции. Това е. Ефект върху шофиране и работа с машини. Възможни са насълзявания на очите или бързо и неразумно шофиране, ако сте споделили продукта като текстово съобщение и сте получили отговор, много ми харесва, що не дойде да ми го кажеш на живо. Нежелани лекарствени реакции. Няма. Споделянето на продукта, Господи колко си хубава, в някои особено тежки случаи може да доведе до предложения за брак, в скоби средно 1 на 100 случаи. Предозиране невъзможно, опасност от привикване, при редовна употреба на този и подобни продукти, опасността от привикване е неизбежна. Да му мисли който. Толкова за силата на словото. Ако си ги представим пак накрая като тухличка думичките, вие избирате тая тухличка дали да я хванете и да я засилите срещу някого, дали да щупите нещо с нея, дали да се построите куличка, в която да се затворите и да гледате всички отгоре, или наистина да се опитате да построите мостчето така, че не само вие да достигнете до някого, а да дадете възможността през вашите думи други хора да стигнат до мисли, до идеи, до състояния, що не до други хора. Ще се върна в самото начало. Нали така са ни учили? Скорпион в структура, затваряме сюжета с началото. Силата на словото.
словото като оръжие. И най-прекрасният меч, и най-тежкият и остър меч на света не е нищо, ако няма ръка, която да го вдигне. И най-хубавата дума, и най-силно изкрещяната дума, и най-точната дума за най-точната ситуация не означава нищо, ако няма кой да я чуе. Не говорете и не пишете колкото да кажете нещо. Говорете така, че думите, които казвате, да тежат, да стигат където трябва и да бъдат чути. Толкова е просто. Говорете и пишете така, както бихте говорили просто с човека срещу вас, с хората, които обичате. Правете го така с всички и силата ще бъде с вас. Благодаря.